Аз познавам Десислава от първи клас. Мисля, че отпред чужден да не знам. Тя е много добър човек. Тя е гимнастичка. Много е слаба. Много е хубава. Има много хубаво чувство за хумор. Има и много уникален вкус към музиката. Тя има огромно чувство за хумор. Много се цени като приятелка и като всичко останало. И мисля, че имам огромната чест да в момента да е пак в моя клас. Ние не сме се разделили от първи клас или предучилищната и не бих искала да сме. И много обичам и надявам се да го знае и да не го забравя. И много я обичам.